Старо, изоставено, мръсно. От всякъде. Лотоса. Разберем къде е този. Това беше първата улика. Тук има много боклуци, но не знаем откъде са. Някои са нови, други са стари. Това беше с 1991 година. Третата улика има водки. Водките са много, но са нови. Това са трите ключа, но все още не знаем за къде са.